С новия месец дойдоха и новите игри от PlayStation Plus, които могат да се вземат от 5 декември до 1 януари. Първата игра е LEGO 2K Drive. Тя е LEGO базирана състезателна игра, разработена от Visual Concepts и публикувана от 2K. Била е публикувана на 19 май 2023. Действието на играта се развива в Брикландия, която се състои от няколко региона, които играчите могат свободно да изследват. Играта включва разрушими среди, както е обичайно за игрите на LEGO. В допълнение към завършването на историята, играчите могат да изпълняват различни мини-игри и предизвикателства в света на играта. В играта играчите могат да създават своите превозни средства с 1000 уникални части от LEGO, въпреки че са налични по-традиционни варианти, като например тези от LEGO City и LEGO Creator. Превозните средства могат да се трансформират подобно на Sonic All Stars Racing Transformed. Например, сухопътно превозно средство може да се трансформира в лодка, ако бъде вкарано във вода. Играта включва и кооперативен и състезателен мултиплеер режим, разделен екран за двама играчи и онлайн игра за 6 играчи. Втората игра е Power Wash Simulator. Играта е симулационна и се играе в перспективата от първо лице. Действието се развива в градчето Мъкингъм, а играчите поемат контрола над малка фирма за миене с електричество и приемат задачи за различни клиенти на различни места под формата на нива. Играчите трябва да премахнат мръсотията от различните обекти, варящи от жилищни къщи до марсоход, за да завършат всяко ниво. Успешното почистване на даден обект дава на играча пари, които може да се използва за усъвършенстването на инструментите си за миене с електричество. Тези усъвършенствания позволяват на играча да персонализира своята миялна машина, за да бъде по-ефективна на определени разстояния или в определени ситуации. Играчът може да използва и допълнителни инструменти, като например стълба, с която да достигне до различни зони на нивото. След стартирането на играта в нея бяха добавени няколко работни нови места, чрез поредица от безплатни апдейти. Третата игра е Sable. Тя е изследователска видеоигра с отворен свят, в която играчът може да обикаля и да приключенства нелинейно. Играта няма битки или определена сюжетна линия, тъй като разказът се изследва чрез диалога с NPC-та и знаците на околната среда. Като останки от древна цивилизация, оставени за тълкуване, набляга се на просто решаване на пъзелите и откриването. Като се прекосяват пясъчни дюни и руини, платформната механика е въведена чрез показател за издръжливост, който позволява бягане и катерене, както и възможност за пускане във въздуха. Части от играта могат да се персонализират, като например ховербайкът и дрехите на Сейбъл, включително маските, които се движат по сюжет. Както частите на ховербайкът, така и дрехите могат да бъдат придобити или чрез просто изследване на света на играта, или чрез изпълнение на мисии, зададени от редица герои, които често се въртят около събирането на малки материали като боболечки или плодове. Докато дрехите са чисто козметични, изключение на няколко маски, различните части на ховербайкът влияят по начина, по който играчът се движи в света на Майдан, като различните части предлагат няколко степени на маневрост, ускорение и максимална скорост. Това бяха всички игри за този месец. Очакваме ви следващия и чао!